Аз съм Дамян. Сега ще снимам първи клип за новата седмица. И сега джойнах в нов клан BG1. Там ми дават каквото си поискаш. Wizard Level 5, такива неща. Много са готини. Няма да участвам в War. Лукас не стана 60 лева, защото те не ме кикнат. И... да кажа, правят ми са арчерите левел 5. Арчерите левел 5. И с тях после ще събирам за какво да апгрейдвам? Wizard level 4, Healer. Не, за болни level 4. Ето вижте. Виж какви силни. Вижте се. С моята слаба армия ще го бия на 3 звезди. Защото той дефенсовете са много. Да говорим. Следващия клип, това след 2 дена или 1, когато ми станат арчерите левел 5, ще снимаме първа атака. Ще атакувам с 180 арчера левел 5. Добре, чакай да ви покажа. Ето Warlog. Сега имат загуба 75 на 80. Но нищо, но после вижте. 6 поредни победи. И още повече. Чакайте, натиснах не. Чели се дали да апгрейдна арми кампа. Ма не. По-добре не. И от мен чао!